The Voice. The Voice. Backstage. Здравейте, приятели! Аз съм Мари Никол, вие сте с телевизия The Voice, а днес на гости ми е Руши Виденлиев. Здравей, как си? Здрасти, супер! Благодаря ти много, че дойде днес, за да си поговорим, и то най-вече за новото от теб, Без багаж, което разбрах, че всъщност е част от едно EP, което подготвяш през тази година. Разкажи ми малко повече. Да, точно така. Лятото пуснах още малко, първия сингъл от това EP. Сега Без багаж е втория и има още 3 или 4 парчета, които предстоят да излезат в общото EP, пак наречено Без багаж. Края на месеца, на 26 март ще го представя в Клуб Строежа. Така че ако някой иска да дойде, да заповяда да ги чуе за първи път. Супер! С нетърпение очакваме и следващите неща. Ще бъдат ли също толкова активни? Ще бъдеш ли във вихъра си отново и в следващите видеа, както в това? Надявам се, да. Да, имат подобно звучене, въпреки че има една малко по-бавна песен. Но в този дух, да, абсолютно. Тъй като ги правиме заедно с Денис Попстоев, с когото работим доста отдавна, и мисля, че вече сме си намерили така един саунд, който ни допада и на двамата и го прави характерен. Абсолютно, да. Винаги, когато зазвучи твоя песен, където и да е, със сигурност, без да гледам, без да знам, просто знам, че си ти. Абсолютно, да. Разкажи ми за вдъхновението, което стои за текста на Без багаж. Когато почнах да го пиша, може би първата фраза беше: виждам се в счупено огледало като колаж, и почнах да мисля за какво съм правил до този момент, чисто музикално. Аз минах през различни периоди, нали, в началото имах доста хитове, това бяха едни други години, в които имахме така телевизии, които много ни подкрепяха и бяхме някакси една нова вълна в поп-музиката. После известно време почнах да уча други неща и да се занимавам с други неща. Това бяха периодите, в които имаше доста формати по телевизията и излязаха доста изпълнители от там. И музиката съответно малко се промени и аз почнах да правя по-алтернативна музика. След това имах един период малко по-мрачен, в който може би правих по-такава лична и тъжна музика, бих я нарекал, въпреки че тя има своите фенове. И ето сега съм в място в живота ми, където се чувствам много готино и имам едно такова наивно, леко глуповат оптимизъм за живота, и исках да направя песен, която гледа назад, но само за да мога лесно да продължа напред в светлината. Сигурно успяваме да уловим посланието, което стои за текста. Музиката също е страхотна, а видеото, просто вие сте сбъднали нещо, не знам, свръхестествено. Много трудно изглежда всичко това, което правиш. Как си с танците по принцип? Обичаш ли да танцуваш? Да, аз мисля, че и с това по някакъв начин съм известен. Ти си много млада, но на времето бях един от малкото изпълнители, които правише перформанси с танцори, и въобще танците бяха голяма част от моето начало в музиката, и затова исках да го отразя и тук. И да, от малък танцувам. Мисля, че от много малък. Първата ми танцувална трупа се казваше Балет Шок, още бях на 6 или на 7 години. И през годините много, да, това е част от мен, обичам танците. Но беше сравнително лесно да направим хореографията, тъй като работих с Милен Данков, с когото работиме вече 20 години, с него с много малко думи, с сравнително малко репетиции, постигаме нещата, които искаме. Но на терен не беше лесно, защото снимахме през нощта. И някъде към 3 часа вече не ми се танцуваше много, но няма как. Но се радвам, че изглежда лесно. Между другото, преди да започнем интервюто в радиото, ти ми спомена за един коментар под твое видео. Можеш ли да го кажеш и сега? Да, някой е написал. Понеже аз имам едни много досадни приятели, които ми пращат непрекъснато коментари. Аз не обичам да чета коментари. Дали лоши или хубави, няма значение. Просто смятам, че те разсейват малко от пътя, по който си тръгнал, и не бива много да се заслушваш. Но те ужасно досадно ми ги пращат, и един от тях е
че съм мъжката Дуа Липа. Това звучи страхотно. Много ми харесва. Ами на мене, да. И да, комплимент е. Тя е страхотна, да. Много ти благодаря за това интервю, че беше мой гост. Огромно удоволствие. И въобще, че имам възможността да се запозная с теб. Харесвам много музиката ти, това, което правиш, въпреки че съм така... Друго поколение, да. С интерес ще следвам и останалите неща, които предстои да излязат. И сега, като за финал на нашето интервю, бих искала да те помоля да пожелаеш нещо на нашите зрители, на телевизия The Voice и на хората, които те подкрепят. Добре, пожелавам на всички да са сериозни с нещата, които правят, но да не взимат себе си на сериозно. Супер, благодаря ти. Аз ти пожелавам страшно много успех и вдъхновение през новата година. И не спирай да танцуваш. Благодаря, вие също. Благодаря. Backstage. The Voice.